Аз съм кандидат народен представител, ако не знаете, че сме в предизборна кампания, господин Демерджиев. Аз съм... Не, имах предвид, че не съм на работа и съм в предизборна кампания, както и вие. Добре, чудесно. Да, в отпуска съм. Тук ли е Пеевски или не? Вие, господин Демерджиев, като кандидат народен представител, би трябвало да знаете как да намерите господин Пеевски. Не знам как да го намеря. Вие ми кажете къде да го намеря. Тук е буса, тук е офиса, няма го в общината. Намерете го, вие трябва да знаете къде. Вие като кандидат народен представител. Вие знаете ли къде? Ще ми кажете ли? Не съм длъжен да ви казвам. Знаете ли кога ще дойде? Когато трябва. Господин Пеевски, когато идва господин Демерджиев, вие не сте знаели къде е Кърджали. Да, мисля. Не съм знал къде е Кърджали, още но господин Пеевски, когато идва, вие не знаехте къде е Кърджали. Кой ви казва? Аз ви казвам. Защото господин Пеевски, когато идва в Кърджали, вие не сте били тук. Господин Пеевски, когато идва в Кърджали, аз съм отдавна идвал в Кърджали и ще идвам в Кърджали. И няма кой да ме спре и няма кой да ме... Добре, никой не се опитвал да ви спира. Никой не се опитвал да ви спира. Кой ви спира? Никой не ме спира, кажете ми къде е той, искам да си говоря с него. Намерете го, вие го търсите. Добре, отивам да го търся. Да, търсете го, хубаво ден на вас. Търсете го. Ами вие сте ми, който намерил, се намерят. Търсете го, да.